Здравейте! Днес ще правим гипсови фигурки. Това, което ни трябва е формички за гипсовите фигурки. В случая ние сме избрали такива великденски. Гипс, кантарче, в което да си отмерим колко грама ни трябва. В случая ние правим 300 грама гипс. На 100 грама трябва 35-40 мл вода. Ето ги нашите формички. Отмерваме си тук водата. Слагаме в друг съд гипса, след което заливаме с отмерената вода и разбъркваме, докато стане гладка смес. Бъркаме. Изливаме във формичките, като е хубаво малко да потупваме, където трябва малко да помогнем с вилица в случая, за да може да влезе навсякъде, във всяка малка дупчица. Пълним ги всички и оставаме да стегне около 30 на минути. И след 30 минути, ето вече нашите формички са готови. Вадим ги внимателно, една по една. Като тези формички може след това да отцветите с боички, да украсите, да си направите декорация за Великден. Или пък просто да се позабавлявате. Благодаря, че гледахте моето видео. Не забравяйте да се абонирате и да го харесате.